Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Най-счупената игра на този свят. Преди да започнем да правим каквото и да било, разбира се, имаме два коментара, които да включим. Първият е, ако не има 20 модератора и ако увелича банрейта, токсичността ще падне. Това е първото нещо, което ще направим. И второто нещо е, че всеки път след като извадя дрехите от пералнията, героя ми казва, че му е студено, защото са мокри и затова трябва да ги изсуша или да си купя сушилня. Сега ще разберем дали изобщо съществува такова нещо, нямам никаква представа. Отиваме първо на телефона, за да видим колко пари имаме. Така, 5900, което е супер, да видим криптовалутите, 16000 е биткоина, аз имам изключително много. Така че нека го продадем и от него ще спечелим, да видим колко, 2600, което е страхотно направо. Продаваме, така, имаме вече 8000, нямаме никакви такси за плащане, което е супер. Имаме само пералня и аз имам най-скъпата, но никъде не виждам сушилня. Тя пак казва, че се чувства мръсен, заради дрехи или заради какво? Май заради дрехи, дайте да ги изперем. Така. Слагаме всичко и ще видим дали това е наистина така или просто му е студено. Нямам никаква представа. Така, да видим в хладилника какво имаме. Това трябва да го изхвърлим, не ни трябва. Така, там въгъла остава. Надявам се да изчезне само. И тук имам още едно такова. Така, това за модераторите сега. Че аз хубаво съм ги наел. Така. Ето така ще ги оставим. Опа. В Deep Web-а. Да купя малко повече такива за backdoor хакване. Една секунда. Трябва да отида до града, за да видя за нелегалните майнери къде се намират. Аз имам едно такова. И мога да купя още едно. Готово. Даже нека имам 3. Ето така се купае биткоина. Погледнете само, майко мила. Ето сега готово, имам 3 такива. Я да видим имаме ли клипове за качване. О, да имам. Нека качим още и още да имаме пари. А разбира се, вие ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете най-горе в описанието, така че идвайте и да се забавляваме. Колко пари сме изкарали? Мъничко. Но пак е достатъчно, нека има. Следващото нещо, за което събирам пари, е кола, която струва 32 000 долара. Сега трябва да си поръчам ядене. Помните от миналия път, за да ми се вдига много енергията, трябва да купувам различни храни, а не една и съща. Така, сега не знам дали ще имаме време за стрим, но искам първото нещо, което да направя, да купя нелегални. Така, я да видим сега дали ще каже, че му е студено. Или този коментар е измислен. Ами аз никъде не виждам да казва, че му е студено, така че, опа, хванахме да влажа. Никъде не казва, че му е студено и че дрехите са мокри. Не знам всичко за играта, затова казах, че ви се доверявам на вас за някои неща, които може би знаете. Скъпем да отидем до туалетна. Можем да отключим и някое друго умение. Като например да нося малко повече неща. Да имам повече последователи докато стримвам. Това вече съм го тренирал. По-малък шанс да бъда хакнат. Охо, повече донейти, супер. По-бърз трансфер, ето така. И стига толкова, че ще остана без пари, трябва да отида за нелегалните майнери. Олеле. От всичко по-малко съм взел. 11 енергия. Това не знам колко ми даде, не ми показа. Няма значение, оставам нещата тук и отиваме към града. Да речем... Стриптиз бара да отбележим, понеже... Той е в града. Най-лесно по него мога да се ориентирам. Карам офроуд, за да спестия време. Че тука малките храсти не са като в GTA да ме спират. Олеле, ама това ще ме спре определено. За малко да го изджасам. Майко, майко, майко! Надявам се, че колата някак да се щупи.
Сега трябва да търся бездомни хора. Ой, полиция! Добре, да речем, ще се спра колата пред стриптиз бара, ръчна. Така, за да се ориентирам по-лесно. Сега да търся бездомни хора. Този град ми е тъмна Индия, така че... Малко време ще ми отнеме май. О, жена, ти случайно да продаваш? Не. Изглеждаш бездомна. Мале какъв задник. О! Мафията! Помощ! О, това е да работя като деливари. Не благодаря. Имам страхотна работа като стример. Това изглеждаше като някакво място между два блока. Ти ли си? Аба, аз преди май съм ги купувал на черно. Знаете ли тази работа? Май. Аз дали мога да купя още? Сега ще разберем. Къде има ATM? Ей там. На мен този ми изглежда абсолютно същия човек. Така по 700 каза. Ми харесва факта, че чувам полицейска кола. Има ли как да ме вкарат в затвора? Абе, що има толкова много полиция, бе? Няма нищо нелегално тук, господин полицай, абсолютно нищо нелегално. Ай, той ми свирна! Бягам от куките! Ай, той се удари! Добре. Нямам повече пари, бе, колко купих. Е, не ми стигат малко. Ще изтегля още пари. Как мислех, че имам 2800, аз колко изтеглих? 700 ли? А, what? Е, 2800. Добре, нямам идея защо. А, изписа ми нещо удобно, не видях какво. Господин полицай, не ме кеви, че се навърта наоколо. Мале, представяте ли си да мога да купя колкото си искам майнери? Аз трябва да ги скрия някъде. Никой не гледа. Давай, батко! Чао! Никога не съм бил тука, нищо не си ми продавал. Беги! Мръсна газ! Мале, представяте ли си с още 4 майнера колко биткоин ще купая? Аз така ще мога да превъртя играта за нула време. Буквално ще имам безкрайни пари. Но сметката за тока, нали, ще бъде малко ле, мале. Това няма значение. Ау, той е спрял до мен. Лошо, не ми харесва това. Оле, точичко полицай май отива към моята къща. Абе, знаете ли, че аз не знам ця къде ми е къщата. Някой ме изчаса. Оле, къде ме прати, бе? А, ето тази е, розовката. Мръсна гасна там. Мале, предното стъкло колко е мръсно. Няма ли някой бутон, с който да си го изчистя, бе? Не знам, това ще бъде откачено. Мале, другия път, ако така сега стане, другия път директно идвам с колата, с повече пари. Ама не вярвам да ми даде да ги поставя всичките. Може би лимита ще ми попречи. Пази се! Ръчна! Е, гледайте, с ръчната спрях точно пред къща. Някаква жена се опитва да нахуе у нас. Ела тука, муци! Ела тука! Добре си дошла! Заповядай! Ела на леглото, къде бягаш? Ай, мале, ма ти каква си шоколадова? Ай, мале! То не могат да се видят панталоните или краката. Ай, го съм и умря. Така, да хапне малко. Добре, я да видим сега. Моментът на истината, ще успея ли да инсталирам всичките тези копачки? То най-вероятно ще мога, де, но ще мога ли да получавам пари от тях? Майнер кода. Едно. Добре, това няма да работи за мен. Ай, що спря, бе? Си забравих кода. Тъмо се не види. Мале, нямам време за стрим. Днеска сме без стрим. 9246. 9246. 9246. Добре.
Я да видим. Пари. Пари. Много пари. Дали? От 9.6 на колко е? Имам 8 копачки. What the fuck? Майко мила. Айде. Мисля, че съм богат, хора. Мисля, че трябва да наредя цялата стая с копачки. И по-скоро обаче не само моят апартамент, а и друг апартамент. Ама ще ми бъде трудно, ако нещо бъгнат. Ще трябва да се разкарвам. Олеле, майко. Това е грандиозно. Не мога да повярвам. За нула време изкарах. Избих едната копачка. $1000 отгоре. Добре. Днес се видял, че няма да стримвам, тъй като почти ми на нощта, затова по-добре героят ми да спи. Имам съобщение, най-вероятно за сметката на тока, която няма ми хареса. Ох, пръднах докато спя. Чудесно. Така. Днес обаче копачките ще изкарат много пари. Биткоина все още е висок. Така, даяме сметка за интернета. Спокойно пари ме колкото искаш. Пари като вестници. $300 от YouTube. Майко мила. Имаме стари видеа да ги изтрием. Така, качвам това. Супер. Да поръчам. Ей, храната остана обаче през нощта навън. Не знам дали не се е вмирисала. Ще видим. Добре, доста по-бързо взимам. Къде отиде? Таз манджа. Мали, изсипах я. Еми... Добре. Не, чак толкова за храната. Мога да поръчам още обаче. Първо се къпем. Туалетна. И е време за стрим. Мисля да изкарам някой лев в турнирче на CS. Ако изобщо имам нива. А, това тук е за 0 ранг. Ама е много малка наградата. Ужас! Няма турнири за мен. Да му се не види нищо, пак са пари. Най-досадият момент, че трябва да си снимам IP-то. Бързо да пускаме стрим, защото е 11. Искам да изкарам повече пари. Нямам търпение и някой да ме хакне. Този път съм подготвен. Включваме CS-чето. Приложението за запознанства направили ли са го най-после? Малко не вярвам. Не. Много се бавят. За че не си дават абсолютно никакъв зор. 60 FPS-то така. 8000 битрейт. Игра. Заглавие на стрима. Оф. За какво трябва пиша заглавие всеки път? Така. Турнир. На български. Очакват на $5000. Изи. Да наджаскаме реклами. Утре ще получа и парите. Чудесно. Значи другият път ще бъда богат. Много богат. Най-вероятно ще купим и колата. Ако съберем парите, разбира се. Така, пускаме стрима. Скриваме това. Чайте. Трябва да си го сложа въгъла. Въвеждаме IP-то. Ето така, влизаме. 1700 човека моменталически. Модераторите ми се борят с токсичността. 2300 човека, какво става, бе? Тази да не е погащи моята. Що толкова много хора? Майко... Май ще забогатея много тежко. След този стрим ми се струва. Ето го първия. What? Набик ли му глава? А, не, аз помислих, че умря. А те май взимно се убиха, не знам. Патрони няма. То жив ли е? Мъртъв ли е? Мъртъв е вече. Айде! 970 съба, днес ще ги направя 1000. Само гледайте. Усещам как са тръгнали към лонга. Ама за всеки случай аз да проверя ти бейса. Празно е. Май трябва да сложа още по-строги да бъдат.
Аз ви казах. Аре, тази глава трябва да падне. Падна. Крие се на кар. Мизерник. Айде, джиджи. Да прочетем някой друг коментар. По-скоро донейт да е аз по коментар. Давай, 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 давай. Мале, мале, мале. Доста донейти виждам. По-скоро доста големия, не много като бройка. Така, изпотрепаха се на мида. Нашия за... What the fuck? Читър мръсен! Да ти изсъхне главата, да ти изсъхне! Четем събовете. 2500 вилара. Майко мила, пълна лудница. Ай, Героми, колко е гладен? Героми е гладен. Не е добре. Да, ядем. 11 енергия. Да видим следващата храна колко ще ми даде. Отново 11. Добре. Мисля, че точно така работи играта. Разнообразна храна. Повече енергия. Загубихме. Очакваше се. И сега нямам пари. Беден съм. Си взема дигъл. Доста малко енергия имам. И доста бързо пада. Отново. Ай, тия! Всеки път не ще се самоубиват на това мидъл. Долу. А, другото което е. Най-вероятно ще купя и... Защо се въртя в играта? Най-вероятно ще купя и нещо отзад да сложим. Днес, до края на клипа, останете и ще разберете. Ах, с парите от този невероятен стрим. И умрях. Благодаря. Бронежилетка, моля. Дели ги колко съм аз дебрал, бе. Този път го убил, отивам на лонга. След тази игра ще се наложи да си поръчам храна. Мале, почти умрях. Този е последен рунд. Трябва да го спечелим изи. Чайте да четем коментари. 36 долара, майко мила! Кво стана тука, бе? Виждам го! Видях го как пропълзя! Чайте да прочетем, още имаме време. Айде, джиджи, спечелихме турнира, браво. Така, добре дошли на новите събове, да поръчаме малко храна, за да направим поне още една игра. Ето така. Вече съм богат, така че... мога да харча пари за храна, колкото искам. Първи ранг съм вече. Дали има някакъв турнир за първи ранг сега? Я да видим. Хакват ме! Добре, да видим. Ще успея ли да му взема парите на този? G-Y-M G-Y-M-C. И са? О! 44 долара! What the fuck? Това пари ли са изобщо? То не си заслужава биткоина, който давам. Я им са. 13-14 енергия. Абе, добре, някои дават повече. Дава 13. Това ще го оставя тука. Само дано някоя куче не го изяде. Има някои, които дават повече енергия, ама съвсем малко повече. То често казано не знам дали си заслужава. Актив, как актив? Аз го спечелих този турнир. What? Получих дори имейл. Ето, изпратили са ми наградата. Не, нямам друг турнир, в който мога да джойна, за жалост. Ще трябва да играя... ранкет игра. Нищо. Пак поне ще спечеля от стрима. Мале, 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 какво стана, бе? Аз тоя скил, който го вдигнах. 35 долара. 3000 вилара. Аз ще стана от уния стримарите с по 15 000. Само гледайте. Съвсем скоро. Опа, така. Само гледайте как съвсем скоро ще бъдем с 15 000 вилара. Тук сега ще ги изненадам. А, само един ли е пикнал на мида, бе? Май, май. Всички са на лонг. Нашите е долу.
Само не знам защо хедшота не работи. То ще ме убие. Добре, не успя. Мъртъв. Остана последен. Ако знам къде е, не! Стой малко, бе! Айде, GG! Добре, че беше на един хит. Можех да умра иначе. Нямам пари за бронежилетка. Чудесно! Някой пик на мидъла. Да му падне главата. Айде! Не смоля, само сега. Топли глави раздавам. Опч! Аре бе! Падай бе! Този е паднал. Той изобщо има ли живи терористи още? Двама. О, слушалката ми пада. Един. Аре пади бе! GG. Ще ми стигне енергията, ще ми стигне енергията. Давайте, че не ми се слиза за ядене. Ръжбин, директно. Умрях. Чудесно. Останаха трима. 16 долара. 15, 15, 18, 22. Майко! Остана май само един терорист. Не съм сигурен. Да, вече само един. Аре, моля ви се, убийте го. Браво бе, машини. Супер сте. Така, чат, благодаря ви, че гледахте. Довиждане на стрима. Да си видим паричките. 50 долара. 3700 долара. От донейти. Майчице, мила. Това е лудост. Аз не помня обаче дали предният път не ги бях оставил за този път, не съм сигурен. А биткоина, който сме успяли да съберем, вече е... Я да видим. Добре. 0,1 биткоин. Майчице мила. Погледнете, това се оценява на... 2400. Директно го продавам, тъй като биткоина сега адски скъп, няма смисъл да го държа. 4000 долара. Това ли е всичко, което имам? Най-вероятно. А не, 8000. Аз толкова почнах епизода. Така, нещо, което мога да купя сега. От за Амазор. Е. Някакви шкафове. Кой е най-хубавият шкаф? Да речем този. Имаме полилей. Този. А той има само такива компютърни маси. Е, жалко. Имаме и камина. Ето така. Едни 5000 ще изхарчим, ама какво като? Пари бол. Тук много ми се искаше да разложа една маса. Я да видим сега какво става. Така, така. Оле-ле. Качваме се горе. Пфф, опа. А, що я взех? Не може ли да се пусне? Е, това е гадно, че не може да се пусне. Така. Пред каминката да ги сложите с работи. Така. Опала. Добре, жалко, че не може да се пусне. Това е за гостите. Сега да сложим това. Ето така. И остана шкафа. Който шкаф ще да бъде хубаво да е някъде до камината, но... Старе твърде наблъскано. По-скоро мога да я сложа от тази страна тук.
Шкаф ще го сложа до бюрото. Ай, що така, бе? Наобратно. Така. Или пък не. Не. Чакайте. Единият хладилник трябва да го разкарам от тука. Ама не сега. Даже аз този хладилник мога да го сложа. Някакво съвсем близо до бюрото. Ето тук мога да го сложа. Така че да не се занимавам. И да ми е близо. Така. Опаля. Този диван малко под наклон. За да може да се вижда на лайфа. Тук ако може да сложа една масичка. Ето така един шкаф и оттам може още един. Але това дори мога да го обърна. What? Не знаех. Ми добре стана. Я, моля пусна едно лайфче само за една секунда да видя. Не мога да пусна тестов стрим за жалост. Я. Ето така, да, вижда се идеално. Ето това ми беше целта. Супер се вижда. Спираме стрима. За жалост нямам тестов стрим, така че да. Стана супер. Като изключим тези там неща, въгъл ще ги махна. Аха. Само назе. What the fuck? На всяка стена седи как си иска. Еми, това го счупихме. Какво да направя? Ще седи наопаки. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да видите следващият възможно най-скоро. Не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и към банката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.